С лъжи и измами започва Май Дъкове, биография МОЛ галерия в бургаския комплекс Славейков. Първо той е изграден със заем, чиято стойност се пази ревниво в тайна, все едно става въпрос за военен, а не търговски обект. Второ, при отпускането му има наличие на конфликт на интереси, защото една и съща госпожа Мишел Смол заема ръководна позиция в Европейската банка за възстановяване и развитие, която кредитира търговския обект. Трето, същата тази госпожа е и член на надзорния съвет в галерия Бургас. Четвърто, има основателни съмнения, че кредита е в пъти завишен от допустимите норми за такъв тип обекти. В случая двойният стандарт е на лице, но от полско-еврейската фирма, инвеститор на МОЛа, GTS, излъгаха, че госпожа Смол не е някакъв фактор в компанията, като тя направо се е в надзорния съвет. Да, банката е наш партньор, но Мишел Смол не е част от нашия управленски екип. Да я виждате около мен на днешната залесителна акция в Бургас. Няма смисъл от това, което вие смятате. Тоест, че Мишел може да е направила нещо нередно. От банката са изключително коректни и следят стриктно изпълнението на проекта. Телевизия СКАТ входира преди месец писмо до финансовата институция, която се явява кредитора на проекта, но отговори все още няма. Няма отговори защо банката финансира обекти, които не би трябвало да са от неин интерес, понеже нейни приоритети са проекти свързани с инфраструктурата, комуникациите и други. Няма отговор и има ли наказани отговорни за смъртния инцидент с работник миналата седмица. Не мога да коментирам. Има официално пресъобщение. Смъртния случай. Обектът все още не е открит официално и пазачите не допускат и пили да префръкне вътре, а камо ли камера на телевизия СКАТ. Иначе вън от съмнение, че нова вълна от безработица ще върхлети Бургас заради откриването на МОЛ галерия. Дребният и средният бизнес, който и без друго се задъхва в днешно време, ще получи пореден удар. Големите държави там, моловите са извън града и всеки, който иска да се пазари, има възможност с кола да отиде и да се пазари. Докато в България са в населени такива места, естествено, че се отрази на бизнеса. Много трудно. Няма работа, постоянно съкращение. Така просто ще станат още повече безработни, ми се струва по малките магазинчета, които са. Такива павилиони, работи, всеки събори. А ние нямаме възможност да предлагаме такива цени, каквито те предлагат. Именно заради това са големи търговски вериги, ползват големи отстъпки от търговските представители, от фирмите дистрибутори, които ги зареждат, които ние не ползваме и в същото време не може да предоставяме на клиентите такива цени. Така още преди да бъде открит новия МОЛ, той се компрометира в ранен етап. Има неясноти в инвестирането, а отделно обреча на гибел заради нелоялна конкуренция по малките търговски обекти в Бургас.